Здравейте, приятели на Яши пътувай! Днес ще си направим една много вкусна баничка. Ето, аз вече съм я направила. Наложена баничка със сръбски кори. Нужните продукти. Кори за баница. Аз съм си купила сръбски кори за баница, ръчно точени, 400 грама. 300 грама сирене, намачкала съм го. Една кофичка от 400 грама кисело мляко. 4 яйца. Една кафяна лъжичка сода. И малко масло. Най-напред си приготвям плънката за баницата. В кофичката от кисело мляко добавям една кафяна лъжичка сода. Разбърквам, така че содата да се загаси в мляко. Ето как е бухнало. И го добавям към сиренето. Прибавям и яйцата. И разбърквам цялата плънка. Готови сме. Това е плънката на нашата баничка. Ето така изглеждат корите, сръбските кори, на правоъгълни листи. Могат да се направят и по два, да се завият на вити банички, а могат да се използват и за наложена баница. В случая аз съм решила да направя наложена баница. Затова в кръгла тава, подмазана с масло, поставям два листа. Отгоре разпределям малко от сместа, от плънката. И продължавам да нареждам листите. Другите два листа поставям отгоре. Лекичко така ги надиплям или набръчквам. Отново плънка. Внимателно се разрязва. Отгоре също поръствам от останалата плънчица. Разпределям така, че навсякъде да има. Горе-долу.
Режа по малко масло, малки парченца и пускам върху баницата. Междувременно съм включила фурната на 190 градуса да загрява и ще я сложа да се изпече до зазлатяване. Докато стане апетитна, златиста и много ароматна нашата баничка. Ето е вече и моята нарязана баничка. Истина, нарязах и на парченца. Изключително ароматна, както казах. Много апетитна, сочна и изобщо вкусна баничка. Добър апетит, приятели!